Ако не знаете кои са или какво е Kingdom, не се притеснявайте. В това видео ще ви разкажа всичко, което знам за тях. Ще разгледаме как са създадени, какъв е ефектът им върху света и дори ще говорим за тяхното сътрудничество с огледалния свят. Ако ви харесва такъв тип видеа, оставете един лайк и ми напишете в коментарите какво мислите или ако нещо изпускам, допълнете. Най-ранната информация, която имаме за тях, показва, че Kingdom започва като енергийна компания, създадена след First Light през 2039 година, когато е открит радианита, вещество, носещо огромно количество енергия. Kingdom бързо намира начин да го използва, за да осигурява електричество. Те създават мини, рафинерии, небостъргачи. Kingdom става неизбежна част от живота на всеки човек на Земята. С течение на времето, Kingdom започва да се занимава с оръжия, наука, транспорт, храна, дрехи, буквално с всичко. И въпреки, че това изглежда като иновация, именно науката и оръжейната индустрия са най-притеснителни. Повечето оръжия в вселената на Valorant са направени от Kingdom, а някои от агентите на Valorant Protocol, като Brimstone, все още използват тяхното оборудване, но не всички агенти ги подкрепят, като Breach, например. Ето, чуйте. Brimstone, the corporate sellout. Here to look out for Kingdom's special interests? You don't know what you're talking about, Breach. На всяка карта в играта виждаме анти-Kingdom графити и надписи. Знак, че цивилните ги мразят. А в почти всяка карта виждаме, че се появява и Kingdom. Ашчант, сграда на Kingdom, може би музей. Байнд, рифинерии и лаборатории. Бриз, кораб, натоварен с радианит, който се е разбил. Фракчър, тайна изследователска база. Хевън, древен храм, превърнат в склад. Айсбокс, логистична база. Сплит, може би е централата на Kingdom. Kingdom е навсякъде, но сега ще разгледаме събитие, което показва реалната опасност, която те носят. През 2049 година джет от огледалната земя детонира спайк в сграда на Kingdom, съдържаща радианит. Това води до телепортиране на ресурса към нейната земя. Нашата земя изпраща Феникс, за да я спре, но той губи. И в резултат половината Венеция се издига във въздуха и е напълно разрушена. Медиите обвиняват Kingdom, сградата е тяхна, спайкът е техен, радианитът е техен. Корпорация Kingdom винаги е твърдяла, че радианитът е напълно безопасен. Очевидно не е. След инцидента хората осъзнават, че са били лъгани и се ядосват. Започват да се задават въпроси. Защо Kingdom складира радианит в храм? Какво правят в лабораториите си? Става ясно, че зад лъскавата фасада има зловеща реалност. И тук нещата стават наистина откачени. Картата Fracture разкрива, че Kingdom Corporation от нашата земя си е сътрудничила с Kingdom Industries от огледалната земя. Това се случва в тайна база, наречена Everett Lindell, кръстена на учени, работили по теорията на мултивселената. Базата е разделена на половина. Едната половина принадлежи на Алфа, нашата земя, а другата на Омега, огледалната земя. Те заедно са строили гигантски радианитов колайдер. Не знаем точно защо, но може би огледалната земя е изчерпала радианита си и се опитва да го вземе от нашия свят. Интересно, на страната на Омега радианитовите контейнери са оранжеви, докато нашите зелени. Това може да означава различни технологии или че им свършва запаса. Както и да е, нещо се обърква. Нещо задейства експлозия, която разцепва базата на две. Забележете, страната на Алфа, нашата, е зелена и жива, а та на Омега е изсъхнала и мъртва. Това може би показва до какво се докарали техния свят. Според мен Kingdom се разпада, губят влияние, правят грешки, не контролират ситуацията. В бъдеще ще трябва да си сътрудничим с огледалната земя, за да спасим и двете. Или да ги унищожим напълно, преди да е станало твърде късно. Ако всичко това ви е харесало, оставете един лайк, абонирайте се и пишете един коментар дали да продължавам.